Сега, тъй като вече дойдоха частите, които бях поръчал, как може да видите, гарнитурите са тук. Тук има сензори, които след малко ще покажа. Свалил съм отдолу картера, като в момента сега ще се опитам да му сложа гарнитурите, които дойдоха като пакет, и да го затворя, след което да монтирам маслен филтър, горивен филтър, горивна помпа, и тя е тук. И след малко ще покажа другите неща, които дойдоха. Така че едно по едно. Първото нещо искам да затворя картера и след това да го напълня с масло. Така, какво друго съм поръчал? Това е сензора за налягане на маслото. Един маслен филтър. Като идеята на този маслен филтър е на един по-късен етап ще го хвърля. Идеята е просто да обере в момента гадостите. Така. Горивната помпа, която съм поръчал. Обаче нямам болтове с подходящия размер. Ще използвам тези и ще подложа някакви гайки. Друго какво съм поръчал? Това е за температурата на водата, датчика за водата. Само че той стои отгоре. Също идеална работа в момента. Така че за сега няма да го слагам. Това е за датчика за температурата на двигателя, на водата. А това от тук отива към парното, към малкия радиатор, който се намира вътре в купето. Само че ще ги затапя първоначално. Така, тук това е делкото. Тая дупка влиза. Ами, сложих му гарнитурата, сложих му филтъра, така че вече спокойно мога да му налея масло. Какво масло съм взел? Така нареченото M10D. Умишлено слагам това масло. Идеята е, няма да се кара с това масло, идеята е само да обере гадостите, и след което това масло ще се смени веднага, както и филтъра. Четях, че събира 4,8. Да, като гледам. Не е добра идея. Може би трябва да сложа гарнитурата. Иначе всичко ще отиде. Няма да отиде в картера. Първо може би ще сваля да сложа гарнитурата и тогава ще тръгна всякъде да тече. Нарочно ли ги слагах тия гарнитурите, така ли не, че щях да отварям капаците. Ще сложа гарнитурата и тогава ще го наля. Така, вече сме на другия ден. Какво успях да монтирам? Значи картера е сложен. Напълнил съм го с масло. Сложил съм масления филтър. Датчика за налягане на маслото е тук. Така, след малко прекъсване, всъщност вече имам горивната помпа. По-скоро това е подкачваща помпа, не е горивна помпа. Тъй като нямам нито тръбичките, нито пък те са с по-специална резба, тук намерих това от един сет за наливане на масло в автоматични скоростни кутии. Резбата стана пасна, просто колкото за теста,
го слагам. Съответно и нямам и болтове такива, тези болтове са специфични резба, споръчах, но нямаше точно с този размер, така че малко ще импровизирам към момента с такъв тип. Ще подложа доста шайби и мисля, че би трябвало нещата да се случат без никакви усложнения, надявам се. Или поне така се надявам. Този е по-дълъг. Страхотно. Този ще стане. Вие двата не стават. Прекалено дълги си не мога да ги пъхна. Явно ще трябва да ги режа. Ще трябва да ги срежа. И тогава... ще ги срежа и тогава ще продължа. Така, болтовете са отрязани вече. Би трябвало да стане този път. Успях да ги мушна. Предполагам, че горе-долу хората или който не е наясно също с какво прави това нещо. Това вътре, докато се задвижва целият двигател, натиска това нещо и то всъщност създава, прави помпа. От тук това от резервуара влиза тук и от тук и това всъщност отива към карбуратор. Нищо кой знае какво. Гледам, че има външни помпи продават. Доколкото успях да разбера, всъщност тая помпа я тук затапва това нещо и слагат една електрическа помпа. Всъщност това нещо е, понеже това е механически в момента. Много често знам, че вътре се прецаква, не знам как се нарича, платно. Мисля, че му казват, понеже за да прави това вакуум, който се чува. Сега обаче, тъй като ги отрязах, и една идея. Трудно да ги навия, разбира се. Така сложихме гарнитурата. Това са ще излезе ли? Да, всъщност от това нещо, тук отива нагоре към карбуратор. Така. Да взема една отверка. Добре, успях да го стегна и без отверка. Всъщност сега стартера, като почна да задвижва двигателя от тук. Така, какво се случва? Ще се опитам да покажа. Така, това ще отиде в тубата с бензин, а тук отива директно в карбуратора. Ето тук. Този филтър не му е място тук. Този филтър би трябвало да е веднага след резервуара, но също време в момента го ползвам просто колкото нямам толкова достатъчно дълга трабичка в маркуч за гориво. Така, това нещо също се намира ето тук. Тук трябваше да го отворя това. Първо ще го отворя, тук една тапичка му падна. Така че ще видя какво е положението и тогава ще продължа.
понеже планката нямаше, тая планка съм я поръчал допълнително с болче. Да се го свалили, не го бяха сложили. Е, сега ще наместя и ще го сложим.